Здравей! Как си, приятелко? Гледай сега на какво място съм те довела и тук. Какво прави тук, бе? Днес го отворих. Студио Воге. Моите приятелки тук от Студио Воге. Ето я. Главната. Направила се. Вероника, нищото ще я събизи. Ще я снимат. Тони. Тия момиченца тук. Гледай как я мият. Гледай какво удоволствие доставят. Гледай. Те по две. Пълно обслужване. Анито. Шефката си мият как? Шефката. Студио Воге. Шидеецката и се измият на това. Сигурно, че си нямат от тях бойлер, разбираш, и тук ще се капят. Споделете нещо за вашите последователи. Какво ще кажете за историята на Студио Воге? Как дойде идеята да направите Студио Воге? Воге? Студио Вог? Да. На френски. Много ви е красив грима. Сега на лайф ли съм? На лайф си да има 3 човека. Само женички. Само женички има. Говори. Той са потенциални клиентки. Отказала ли са? Адрес ли да ми дават? Снимки имат ли? Розички ми пращат. Той е Драго. Драго! Драго! Ей за Драго. Какво да правя? Той ми е комбина. Чесвате, гледай. Ох. Много яко. Много яко. Драго, те и правят момичетата. И си избираш. Викаш, тая ако му е да ме изми, она ако му е да ме изми. Голямо удоволствие. Нещо ще поделите ли тук сега за историята на Студио Воге? За историята? Да. Как измислихте? Или просто бяхте млада и жадна за опит и внимание и искате да споделите вашия опит? Виж на ти момиче гръбчето. Няма история общо. Няма история. Беше много модерно да сте фризьорка и решихте... Не, аз от мъничка исках. От мъничка искахте да сте, така ли? Да. Супер. Аз салона на баба съм израснала. Или беше фризьорка? Да, много добре.